Здравейте, приятели! Добре дошли в моя YouTube канал. Днес специално за вас ще направя яйца на очи с лук на тиган. Ако искате да разберете точната рецепта, изгледайте видеото до край. Това са нашите продукти: зехтин, яйца, сиренце, прас, лук, микс от подправки, сол, черен пипер и свеж копър. Сипала съм зехтин да се загрее и след като се загрее, започвам да си сипвам и продуктите. Слагам лука, и бъркам до омекване, или така, както се казва, да стане прозрачен. Ще започна да променя цвета си, леко да става прозрачен. Ще сложа и подправките, за да могат да пуснат аромата си. Правя и на измития и нарязан прас. Сега ще си изсипем и сиренето. Разбъркваме. Съвсем за кратко ще го похлупя. Направя гнезда за яйчицата и ги сипвам. Сипвам и второто яйчице. И ще си направя гнездо и за третото яйчице. Сега го похлупваме. Ето, приятели, това са моите яйца на очи с лук на тиган. Ако искате да знаете точния начин на приготвяне, изгледайте видеото до край. Правям червен пипер. Това са моите яйца с лук на тиган. Абонирайте се за моя YouTube канал, споделете рецептата, коментирайте под видеото, харесайте видеото. Благодаря ви, че сме заедно!